Здравейте на всички, добре дошли в канала Менсана. Аз съм Светослав и създадох този канал, за да споделям с вас своето отслабване. Преди да започна канала тежах 103 кг, но вече съм между 87 и 88. През годините съм опитвал най-различни тренировъчни програми и най-различни хранителни режими и съм видял кое работи и кое не. И в този канал споделям само нещата, които работят, за да не губите време както мен през годините, а директно да правите нещата, които ще ви помогнат да свалите килограми. Смятам, че да свалите 15 кг за повечето от вас може и да бъде достатъчно, но аз ще продължа да отслабвам, защото съм си поставил за цел да достигна тегло от 80 кг. Тренирам 4 пъти в седмицата с тежести, бягам 5 км всяка седмица и правя поне 40 км с колело. Отделно разхождам кучето и може да се каже, че всеки ден правя над 10 000 крачки. Но за тези от вас, които не тренират в фитнес, не искат да тренират или нещо ги боли, може просто да си сложите слушалките, да излезете, да се разхождате или да карате колело без да се напрягате поне 40 минути на ден, за да може да имате движение и като намалите леко храненето, да започнете да отслабвате. За начинаещите, от гледна точка на хранене, мога да кажа да ограничите сладкото и пърженото. Най-голямата грешка, която правиме в кухнята, е да слагаме мазнина на око. Мазнината е най-калоричната храна. Всеки грам олио съдържа 9 калории, което може да затрудни отслабването или дори да доведе до напълняване. Общо взето трябва да сме мотивирани и ви припомням мотото на канала: започни сега, не отлагай за утре. Довиждане и до следващата седмица!